Изчакай. Искам да ти кажа, скъпи братко и сестро, че Бог не се е отказал от теб. Божието Слово ни казва в Филипяни 4 глава 13 стих, че за всичко имаме сила чрез онзи, чрез Исус Христос. И искам да знаеш, че това е най-голямата лъжа на дявола, че ти не можеш. Ти можеш. Аз съм днес тук да ти кажа, че ти можеш. Но тези думи не са мои, но тези думи са от Святия Дух. И Бог ти казва, че ти можеш да направиш и да постигнеш абсолютно всичко в твоя живот чрез силата и името на Исус Христос, защото Той ти дава цялата власт и сила над врага. Да побеждаваш в Неговото име, не с твоята сила, но с силата на Святия Дух, която Бог изля. Ще победиш това, което Бог иска да победиш, братко и сестро. Просто го повярвай. Не искам да ти кажа, че Исус е твоят най-добър приятел.